Искам да чуя защо не мрази, искам да чуя адекватната причина. Слушай, Няма адекватна причина. не, според него има. В момента се опитвам да говоря нормално с вас. Вие ме прекъсвате. Трима човека говорите през мене. И аз се опитвам да говоря, и вие продължавате да си знаете вашето. разрешителни за И вас? аз съм да разбера от 5 минути каква е причината. Колега, не. Аз съм Аз Геде се Боб. опитвам да говоря нещо, ми Учете, прекъсват и ми елат, задават сега не искаш да го същия кажеш, момент така ли? въпроси. Ататалът. Коя причина? Как ще кажа причината, да. Ти отмисли ме, брат, аз Каза съм ми я Геде 3 Боб. пъти, искам да я чуя 4-ти път. Кажи бе, господин полицай. Имате ли разрешителни за тези документи? Те са Геребоб. Аз съм Геде Аз съм Боб. шеф на Геребоб, платим шеф. Аз работя Геде Боб, брат. Лудяком, Можеш ли да агент се Геде Боб. легитимираш? Какво викаш? Да се легитимираш? Може. Кажи си лична карта. Ето ти личната карта, брат. Не разрешителната прочет. Да, бе, Лична знам. карта. Ето, Аз обаче моята ще трябва да си я вземеш. Мога да дам. видяхте ли? Виж какво пише. Да, бе. Моята ще трябва да си я вземеш. Защото не мога да дам. Разрешително, имам и разрешително даже за пистолета. Добре, мога ли го видя? Брат, нали ти я показал, бе? Колко пъти да ти я показал? Разрешителното. Само, че малко са объркали имената и това е тъпото. Мога да питаш Ленин. Питай Лени, той малко обърка имената, иначе ето. Малко объркал имената. Трябва да се поправят имената. Добре. Поправи в най-скоро време. Добре, няма проблем. Утре ще дойда до репелто, ще го оправя. Добре, а другото момче? Мога ли разрешително? Не ми трябва разрешително. Аз съм на работа по всяко едно време. Той аз съм на работа по принцип и на мен не ми трябва, така че... Аз да си го имам... Той- Просто така той за- си го изкара. Просто да си имам един вид. Добре. Питаме се. Да, господин полицай. Ето както виждаш отговарям. Питаш отговарям. Нищо не съм казал. Да, бе, да. Добре. Чакай ходя да ви цирка после. Айде, Пак са карата. направи се, че те викат. Мали как я? Заповядай. Брачет. Браче, трябва да ми правиш това името на разрешително, че пише малко. Кое трябва да ти оправя? Името, че пише Никола, нали се ти? Да, извиняй човек, Нема нищо. Търси ми разрешително, той е клоун. Аз го снимам на клип, Ама Лени. гледа ти го. Ау, Ленин, кажи след малко искам да игра за оръжието си. чакай. Те искаха да ми вземат пистолета, аз нарочно махнах заглушителя да дойдат, бе. Много съм хитър. След малко трябва да играем едно в едното. Не, две в едното, ама аз ще игра с каски, защото сме две в едно. Или ако искате три в едно, ама ще игра с каска. Аз мога от тук само правя така. Ама играем за пистолети. Я ще дай. Ей. Само от тук и го през... Питай с Антони дали е съгласен след това. Той му върза един път да спечели да стане първи и сега... Кой бе, кой бе? Аз се зове патлака даже. Кой бе? Ти кой? Аз го снимам на клип, това Аз- иначе ето да знае. Не, аз си загубих Да два пистол. Да не викам само Кирил Да, да бе. види какво ще направи. Ще го бутнем. Чакам сега само Ленина и тия да се съгласат. Три в едно, слагам тази маска и направо ги пукам как си трябва и си вземам после. Как знаете? Чакай. Откъде знаете? То тук е общо понятие. Ма ти, боже господи, моля се, пращай Добре. го на задача за метагейм. Пращай го на задача за метагейм. Самета. Да, за метагейм, ти си неадекватен, нямаш право по GPS да ти праща сигнали. В кой свят човек като стреля с оръжие на полицая му излиза точното? Той Ми така излиза ясно. му сигнал, като му където- пратят. Има Ама граждан. чакай, бе, Майко, аз колко какво си съм виновен, че ограничен. пращат по сигнали, бе? Ама не викай. Иска се акъл. В реалния живот, когато някой стреля, някой човек се обажда в районото и казва, че чува стрелба. Не го получава по диспач с GPS точно Това къде е. приличайте на реалния живот тука, бе. Това... Майко, че си малумен. Не викай бе, моля те, брат. Майко!
Добре, как в една ситуация ще правим нещата като в третия, обаче пък в друга ситуация, когато за едната страна не е удобно, няма да са така нещата. Като не им изнася, не е истина. То това не е само за тях, нали? Доста пъти се случва така, но точно за този конкретен момент нещата са така. Да, на Илон Мъск сателитите им изпращат... Айде, господа полицаи, усмихнете се. Ограничен. Лека вечер ви желаем и да как се изкарате ролплейва яко полицай, бакшиши. тогава ролплейва и Всем полицай, че следя, не се че е отдава. просто. И се направете, че ви викат. 15 годишния се развика, не му изнася. 15. О, да, 15 годишни съжалявам. И брат, направи се, че Извинявай, ако ако си на 16, съжалявам. Ти сериозно ли големи. си Не, мислиш, че сигналите ги получават от сателите точно къде? Не, съжалявам. Когато някой Майко, чуе си брат. стреляне, Антони, се направи обажда се, че на те полицията. викат брат и Ара марш. Днес не и излагаш. полицията отива да Аз разузнава излагам. какво се случва. Наистина много жестоко Не се ги излагаш. получава. Антони, е, че имаме работа, брат. Аз ти и твоя приятел Лени. И тия хора, които се обаждат на Репило, Ти е бабо.